Мари, си! Бой! Представители да положат усилия да се обединят зад националните интереси. Само така 50-то Народно събрание би могло да излъчи устойчиво мнозинство. Здравият разум да се върне в Народното събрание. За новините на Нова, Нели Тодорова. Индексацията на договорите за строителството на магистрала Хемус струва на българските Акилко му Мали! They're all Това стана ясно hot. на Министерството на регионалното развитие и благоустройството до издание до сега. А по думите на служебния регионален министър Виолета Комитарова, индексацията е за 3 години, в които не се е работило по магистралата. Повече по темата сега от Георги Карамфилов. Добър вечер. Индексацията за вече свършената по автомагистрала Хемус работа е в размер на 43 милиона и 700 хиляди. I got you! Now we see that! Yo!